не се казва. Не, колко така, Венци и двамата. Няма, не може да се махне, играй си спокойно. Ники, отивай при треньора, ма... Всеки ден играеш с нея. Всеки ден играеш с нея, няма да махнем това гривна. Нищо и няма, тя не може да изчезне. Добре, Бошка, ти Венци си, това не всичките напред, айде всеки човек, ето ги. Ето го, Бошка, ето го бе, ето го. Всеки човек, айде. Венци, изпълнявай тъчи. Бошка, атака. Напред, напред. Силно напред. Силно, силно напред. Дай. Клония, Жоро. Добре, Жорка, ама клония тая. Дай! Венци! От другата страна. Вие с божидарска отдана. Бошка, събрат се с Венци малко в център. Айде става леко напред. Венци, ти си първи. Дай бе, Бошка! Бошка! Заре, слушай ме. Искам като минат Венци, ти да го тъпнеш. Кое? Айде! Добре, Бошка, прибирай леко, Бошка! Много пак напред, Бошка! Двама на един! Добре, Венци! Ела за малко. Бошка! Ела да биде. Може? Ела да биде, ела. Не искам да пушиш след това. Искам да поставя с Венци двамата. Идете малко, леко напред. Съберете си леко напред. Айде, търси Дидо, айде движи се, бе! Дай, Венци! Бошка, ти си! Дай, Жорка! Жоро! Само, че не така да се връщаш на следния крак и че ти в тъчо. Чули ме? Добре. Аут! Даре, може да изпълняш. Даре! Дай, остави на божидар. Бошка, бият ти та, надалече напред. Жоро на вратата, бе! Силно напред, Бошка! Силно напред! Айде, изнася! Дай, мина! Клония! Жорка, клония, бе, учи! Клония към себе, Жорка! Айде, ще тук! Чакай, Брисо! Чули ме? Наша! Изпълнявай ти! Наша, бе! Айде на пас напред. Силно напред, не тук. Дай. Точно така двамата. Всеки човек, Бошка, хвани го. Излез! Добре, Жоро! Абе, тук, ай! Ето, засили се, Иванин! Напред, засили се! Ударе, пак изпълнявай ти. Топката аут. Заложи се хубаво. Тук, виж, още напред я заложи. Още напред. Така, айде сега изпълнявай хубаво напред. Айде, Дидо! Добре, тук, айде, пъти. Ето го. Меси, бе, вече си в другата страна. Бушка. Дай, пъти. Корнер, айде изпълнявай корнер.
Старай, не да се въртиш, пасташ един, ето го се подигва, ето го тук, с него, плътно с него, плътно с него. Айде, де! Аре, бе, папко, бе, брат. Не, бе, Венци, върни малко, бе, Венци, върни малко. Божидар, изпълнявай. Още напред, още напред. Ай, хубаво, ама хубаво напред, силно напред. Ти паш да киснеш, бе, брат. Ай, добре, дай! Играй сега! Ай, към стара, бе! Айде, Гидо, айде, Гидо! Добре, Бошка, малко се съберете. Аз така, малко се съберете с Венци. Добре, Венци. Излез малко, ето го, Венци, иди тук в център. Венци, ето. Кристияне, Гидо! Кристияне, стани малко да загряваш, малко такова. Раздвижи се. Всеки човек, колко и помадай тук, колко и ще тръгне, колко и ще тръгне. Айде, да. Дай! Коки! Ей, Коки! Превирай Бошка, ето го, Бошка! Върня! Добре, аут! Коки! Пас на Дина! Бошка! Играй с Бошка! С левия крак! Бошка! Обичате родителите с цигари, напуснете. Дето отвън, моля ви. Тръпния малко назад. Така. Йоанес тук не Айде, Видо! О, момчета, какво става? Вижте, там след нови. Какво ме играем? С кой си след? Как Там след 0-0. Браво! Влади, пас, Влади! Влади! Влади, след това почва напред. Дай! Пас! Командане! Окей! Ей, Гидо! Айде говорете си, бе! Жорка, още първия път излизаш, без да се спираш и я чистиш в клъч. Айде, заужи си, хубаво напред. Колко айде си копата, колко айде напред. Ти остани тук. Ти си колко си. Дай, бе! Всеки човек, колки. Диво! Ей, тук, бе, Йоане! Ей, тук! Тук с него сега ще тръгне, с него. Единия само. Води, бягай навътре. Айде, взимай се! Айде, бе! Ей! Абе, не си там. Дай, тук бири, бе! Абе, вижте се, бе, Влади, играш си дадата страна, бе, момче. Ама ти че малко! Влади, ето тук. Наша. Да. Напред, не натам, напред към вратата. Влади, махай! Оп, да. Дай, добре, Кристиян.
Оп, оп. Не тичай. Зора на вратата. Махай. Добре, Йо. Добре. Фания. Вали изпълнява. Крис. Център. Айде напред, хубаво напред. Давай трима. Тука, Крис, ето го другата страна. Крис, ето го другата страна, бе. Много сте напред и двамата Стефан и Тръгвай сам. Тръгвай сам, атка, пас напред. Влади мах. Червено. Огледай се къде, огледай се. Добре. Свали, десятката, Вали с него, спусна с него. Йоанес с него, тръгва Йоанес. Айде бе! Вали, айде положи. Дай! Стой така, бе, не до него, бе! Виж от тази страна, Лойла! Дай, Йоан! Добре, Влади! Прибирай, Влади! Плевските чудат. Ей, този кара колко е слаб. Ето там. Тепа не мога да те резултат. Ето, гледайте само децата как играят. Айде. Напред, сам, вади я. Кристиан гони човека. Слушай, бе! Кристиан гони човека. Ти не се, ти отиди там. Аз оттам мога да вкарам, то не мога да Виж отиде сега на как тата. погледни сега Иво, как всеки си пази човека. Добре, ето тук се паза, ето тук. Говоря ти нещо сериозно, бе, какво става, бе? Какво се паза? Аз започвах макарон, не ми харесва. Я много сирено. Ето, обръщай. Да, това ми прави мозъка да го получите. Тръгни ще меше. Да, я вие кой номер. Мартина не отиде. Марко! Иде, погледни сега. Ето трябва да мина пред вратаря, за да мога да даде. Виж го, пред вратаря трябва да го... Ето, виж, ето го гола. Види как му даде. Да вкараш Видя ли как? На свободната позиция. те са 2018. Кой дали? Не говорите? Абе той е купче. Гледайте сега как се виж сега как се пази човек. Виждате ли? В ляво играе човек и в дясно играе. Виждате ли? Какво игра тия деца? Те са 18 сигурно.
Мой приятел Але ще играем, виж, Левски ще чакат там като пичо. Бе, не бе, това е първия Левски. Не играем срещу втория. Това са по-малките Левски. Ние ще играем срещу 2017. Или 2016. Що ме поздравяваш? Кажи здрасти. О, Бойко. Здрасти, Боби. Ще не искаш алмаз. Много не коректно. Я се бих колата и дай на ново. Мани го, Паленка. На мене ми се спи, Боби. Дали ли ти се спи? На мене много ми се спи. Започнах да играя. Да, много страхотна супер. Да, бе, да играя в Fortnite. Страхотна супер. Без това не знам. Лата. И тримата. Боби. Ама ти си Боби. Значи и ти указвам. Да, той... Ама той е пипче вече. Марто! Мартине! Брай! Ай, изпълняй! Мартине, браво ти! Мартине, пие звездешката! Така че... Ужасен гол! Видя ли как да вътре се и да вкара? Ама това е по-добър човек от тебе. Гледаш ли ги? Не, толкова вратаря е Гати Мешкев. Се коментира така, бе. Той е Мартине! Дам на ножица обаче не успя. Аре, бе, що ми? Аре бе, Марто, вкарай един! Моля ви, по-тихо. Онези катки се. Тралев. Това ако беше дал паса, вече да вкараш. Не, ако беше дал паса. Само те питам как. Да, ще го сваля сега. Ако я беше дал топката, няма. То се казва 20 пъти. Върнах си, с нощи почети за пак за синия и викам... Ама ние няма Бошка, да срамова, Бошка, не той за тебе. Него, тут срамова. Мър ми удобно, искам да сядам. Не се облагай на Ай, виж, Ради. Това така е много. Не бе, не. Не си крака. Мале, гърба ми стана на скара. Моя вече е червен. Браво, бе, Филип! Браво, Филип! Браво! Видяхте ли? Той гол според вас красив ли беше? Не, грозен. Не бе, грозен. Беше добър. Това би е любимия гол на FIFA-та. Това би е любимия гол буквално. А знаеш ли, че точно от на FIFA аз съм казвал с вратар. Другия край до другия край. Точно беше така на линията.
Дай, Бочка! Дай, Бочка! Зайде на терминал! Венци, Влади, изпълнява! Сложи! Не искам да преминава, чули му! Силно направи, Влади! Дай! Дай! Жоро, уния с ръка. Ето ви всеки човек, Гошка никой не си хвана. Ето ви пред тебе. Фания! Корнер! Всеки човек до тебе. Дами и господа, 3-0. 3-0 за Козаро. Оф, да. Фания! Ей, Жорка, хвани е тази топка, бе, момче. Четири за Козаро срещу Кремиковци. Да отивам ли там? Дайте место. Влади, ако не още веднъж петичка да му ти играеш топката, ще два. Това ще си хората. Треньор тренира. Той баба наша. Венци, ама ти никой си хванал там, ето го. С него, Кристияне, с него, Венци с него. Венци, ти да си зад гърба му. Венци, ти да си зад гърба му. Ай! Жоро! Жоро!
Четири на един. Четири на два. Излизай, ела при нас, добре играе. Ако паднете, в нещо ще Сега вас иска да включи 25 на 0, обаче ако може не завърши. Не, това кажем едно, вие да победите. Ако може, не е завърши. Добре, тръгвай почта! Браво! Айде, двама сте тук, бе! Махай! Биро! Добре, стига! Води, нищо! Айде, прибирай, бе! Коки, на линията, копката на линията. Добре, за това ти говоря. Пак тук, Коки! Абе, Гидо! Бошка! Са 9 човек. Вече! Виж го там отзад. На линията стой. Така. Дай! Айде! Айде напред, Дай му бе! Прибирай, Бошка! Ти Коки, центъра, Коки! Прибирай, бе! Ти си, Бошка! Добре, Бошка! Играй! Бошка с него човека. Бошка, човек имаш тук. Добре, Бошка. С него, плътно с него. Бошкаре. Смени, дами и господа, смени. Първата петица влиза. Добре, айде, давай. Айде, тръгвай. Дай го! Дай!
Коки, мини назад, Коки! Ама... Влади, не двамата! Криси! Влади, тръгнай, ти с него! Ето се той по него! Дами и господа, защитника тръгва. Подава я. Към дясното криво. Имаме тъч. Дами и господа. Име. Вчитаме. Корнер. Чутия. Влади, тъчимо е по-напред, че биве! Абе! Айде, давай! Напред! Браво, Герман! Ъглов! Влади, Ъглов удари, Влади! Корнер. Ето, скоки, за сети номер! Кристияне, така да стои! Давай! Среща ли къси? Кристияне, по-смело бе! Айде, още малко, айде! Ще тръгне, бе! Влади! Ето тук, бе! Отзаде човек! Коки тръгна! Добре, Влади! Тук е още един Корнер, дами и господа, корнер. Гони го плътно до него! Коки, до него плътно! Ама не двамата в един, ето го отзаде сам! Кристияне! Точно така, Коки, точно така! Играй! Влади! Така му да стани! Пак така, Влади, пак така! Ама не е точно! Дай! Йо, тръгва, бе! Не всичките, бе, не всичките, дай! Отзаде, Кристияне, отзаде! Йо, там! Пас! Коня! Добре, бе! Това, браво! Айде напред! Напред! Не! Нищо! Гол. Нищо! Какъв смешен гол, дами и господа. Кремиковци се излагат. А Козаро са направо феноменални. 5-2. Няма да бързо. Чакай да се изнесат напред и това ще било. Гол, дами и господа, на 41-и номер. Цветан Борисов. 6-2 резултата. Втори гол за него в този матч. Само как я мощна. Магичен е. О, да. Шут. Ще видим ли гол? Хет-трик на 41 номер. Хет-трик на 41. 7-2 резултата, дами и господа. Ще видим ли още голове в този матч.
И ще има ли четвърти? Дами и господа, четвърти гол за 41 номер. И да, той ми е брат. Направо е феноменален. Осем на 2 резултат. Еми господа, Иванин! Браво, браво, браво! Уникални са. Има корнер, дами и господа, корнер. Дай корнер! Линията! Един само! Само един бе! Пас! Пас! Дами и господа, видиме. Махай! Махай! Уху! И дами и господа, видиме ли го? За малко. Така, да видим. Браво, браво на вратаря, браво. Дами и господа, и победа на ФК Козар. О да, победители. 8 на 2. Добър матч, особено за 41 номер. Брат ми, Цветан Борисов. 4 гола. Да бе. И дами и господа, честита победа на ФК Козаро.